Не искам да те слушам повече. Аз късам с теб, а не ти с мен. Ще съжаляваш. Ще съжаляваш. Здрасти. Кой сте вие? Ел техникът. Как влязохте? През вратата. Но аз се заключих. Не, не си. Вървете си. Аз имам работа тук. Не ми пука! Защо се отнасяш така с мен? Махай се! Просто исках да те изненадам. Изчезвай! Не ме ли помниш? Аз съм твой най-добър приятел от училище. Изчезвай, изчезвай, изчезвай! Моля те, остави ме. Какво е станало с теб? Какво искаш? Да ти помогна. Не можеш. Спомняш ли си в училище, когато се прибирахме вечер? Беше точно преди Коледа. Ти ме целуна по бузата и... Моля те, не говори, аз вече не съм същата. Не те разбирам, нали? Ти вече не си ми приятелка. Не говори така... Ти беше най-добрият ми приятел от училище, аз просто вече не съм същата. Напротив, същата си си. Дори си по-хубава. Дай на цигара. Нямам. Тази ми е последната. Аз всъщност вече не пуша. Моля те, само една цигара. Искаш ли да отида до магазина? Искам.
колко си тъпа. Какво искате? Теб. Ходи замени цигари. Тръгвай, заминавай. Гледай, та. За нищо не става. Едни цигари не можеш да ходи да купи. Така е. За нищо не можеш да разчиташ на нея. Вярно. Какво ли да очаквам от една изнудвачка? От една малка разглезена лигла, наркоманка? Ангеле, ще скоча, кажи ми, че ме обичаш. Ти май забрави как се друсаше по кенефите. Поне веднъж живота си да направи услуга на всички. Да скочи. А до кога ще крие миналото си? Ми той Ачо не знае. А когато поиска да си имате дечица, тя ще му роди малки скапани наркоманчета. Просяци. Скачай! Ало? Хей, Алекс. Искам да ти си извиня. Нищо, което казах, не съм мислил сериозно. Не, аз трябва да ти се извиня. Аз съжалявам. Държах се глупаво, съжалявам. Извинявай, ти не си виновен. И двамата се държахме като деца. Не биваше да правим сцени. Ох, съжалявам, съжалявам, наистина. Държах се ужасно, наистина, съжалявам. Добре, стига сме си извинявали по телефона. Искаш ли да се видим утре? Да, много искам. Добре, те се те чакам пред вас. Да, до скоро.